Здравейте! Днес ще ви покажем как работи навигацията в Hellbook BG Beta 3. Като за начало, както виждате, дизайнът е класически и това улеснява много работата с сайта. Той сега е по-бърз, по-стилен и надяваме се да отговори на всичките ви изисквания. Като за начало, както виждате, тук категорията форум е премахната, като категориите във форума вече са написани долу. Която и категория да натиснем, ще ни заведе към форума. Можем да отговаряме и всичко общо взето с форума. Новините са една нормална система на Hellbook, в която ще попълваме всички новини, свързани с сайта, а очаквате скоро новини на английски. Правилата тук са много прости. Ако не искате да ги четете, накратко, не се изяждате с екипа, който поддържа сайта, или ще бъдете изгонени без обяснителна причина. Не използвайте агресивно поведение, не изпращайте нежелани лични съобщения с цел реклама, политическа или религиозна агитация и други подобни, т.е. спам. Да пишете на кирилица, да задавате въпросите ви където е мястото в тази категория, да имате една регистрация, дори ако сте баннати, пишете на администратора на имейл mu96@abvbg с вашето потребителско име. Той ще преразгледа защо сте баннат и в 90% от случаите ще ви отбаннат. И общо взето, това е за правилата. Всяка седмица се организира ново състезание от Hellbook. За сега, както виждате, са минали 2 седмици. И имаме типичен бутон изход. Тук може да добавим безплатна реклама в сайта. Имаме си и персоналната тефтерче, което никой друг не може да го чете, дори и собственика на сайта. Каквото пишем тук, никой друг не може да го види. Имаме специален панел за потребителите, който е много удобен и лесен за използване. Предстои и правенето на H-панел точно за тази цел. H-панела ще е много по-лесен за използване, ще има много повече функции и дори ще имате достъп до някои неща, до които сега не сте имали. Благодарим ви, че гледахте първата част от walkthrough на Hellbook BG. Абонирайте се в YouTube или харесайте страницата ни във Facebook. Благодарим ви!